You're slipping away from me. Едно посещават мене да се запускай за нещо, защото почти 100 000 абоната и скоро да получи бутон. Тук е момента да се обърна към вас и да ви благодаря безкрайно много за отказаната подкрепа, защото вие направихте това възможно. Без вас нямаше как да стигна до тук. И колкото невероятно да ви се вижда, чета абсолютно всички коментари, които ме оставяте, старая се да се отворя на абсолютно всяко съобщение във Facebook страницата ми. И когато видя, че нещата, които правя, ви харесват, това направо правя денят ми. Не знам даже как да се изразя. Не е тайна, че всички ютубъри и изобщо всички хора, които се занимават с определен вид изкуство или създаване на нещо, се радват супер много, когато това нещо се харесва на хората и когато се види от възможно най-много хора. Затова благодаря ви, че гледате клиповете ми. Аз винаги съм била малко странна и винаги съм искала да разкажа на колкото се може повече хора нещата, които на мен са ми интересни. Дали това са мистерии, теории на конспирациите или пък някакви странни, необикновени хора. Това са нещата, които на мен ми харесват и затова много се радвам, когато мога да ги споделя с вас и по този начин да ви разкажа малко и за себе си. Също така искам да ви благодаря безкрайно много, защото може и да не го вярвате, но както казах в видеото за 50 000 сабскрайбъра, аз имам много силен страх от говорене пред хора и всеки път, когато застана пред камерата, преодолявам този страх. Направо сега, като погледна някои от видеята, които съм правила в началото, не мога да се позная, честно казано. И ми става едно такова странно, защото виждам колко дълъг път съм извървяла благодарение на вас, защото дори на първите ми видеа оставихте ми коментари как мога евентуално да подобря нещата, които ви показвам, как мога аз да съм самата по-спокойна пред камера и така един вид. Вие ми помогнахте много повече, отколкото аз някога ще мога да помогна на вас, за което ви благодаря безкрайно много. Тази награда, която получих сега, бутона от YouTube, е колкото моя, толкова и ваша. Иска ми се да я споделя по някакъв начин с вас и се надявам, когато се прибера в България, да може да се видим, да си поговорим и да се превърнете в нещо повече от просто коментари или просто лайкове на видеята ми. Още веднъж благодаря ви безкрайно много и продължавайте да гледате клиповете ми.